Освобождението на България е едно възраждане. Този акт за нас, българите, е едно ново раждане за света, а заслугата е именно на Русия. Това заяви лидерът на Атака и богослов Волен Сидеров след края на Патриаршеската съборна литургия в храм паметник Свети Александър Невски, отслужена от българския патриарх Неофит и патриарха на Руската православна църква Кирил. Сидеров бе заедно със своята съпруга Деница Сидерова и техния син Волен Сидеров младши. Пред камерата на телевизия Алфа, националистът и богослов Волен Сидеров посочи, че възраждането на достоинството на българската патриаршия става през 1953 година, благодарение на Руската православна църква. Той допълни, че днес ние благодарим на Русия за възраждането ни като народ и за възстановяването на българската патриаршия. Господин Сидеров, тук що излязохме от храм паметника Свети Александър Невски, където бе отслужена свещена литургия от руския патриарх и нашия български патриарх Неофит. Няколко думи за днес и повода, по който всъщност руския патриарх е тук на посещение. Голямо тържество е това, което днес става. Днес са служили български на руския патриарх, да отслужат и то на 140 годишнината от нашето освобождение. Тъй като повода е освобождението и годишнината, аз искам да кажа две-три думи за това. Понеже винаги, когато отбелязваме 3 март, има най-различни приказки, най-различни теории се въртят в пространството. Да кажа това, че когато идва тук Русия да освобождава България, ние нямаме някаква така държава оформена, която просто е поробена, чака да бъде освободена с очертани граници, едва ли не така готова, лед се казва, за живеене, експлоатация. Не. Тук има един дълбок мрак. През средата на 19 век вече много малко са хората, които извън България, които знаят, че тук живее народ, наречен българи. Това не знам дали наши сънародници така го осъзнават. И особено тези, които много обичат да говорят за имперските стремежи на Русия. Когато императора пише манифеста за войната, той пише ясно, че отива да освобождава поробените християнски народи. А българите сред тях сме почти забравени от света. Ние сме заличени почти като нация. Не почти, даже може да се каже заличени. Така че нашето освобождение е едно възраждане. Ние се раждаме като народ отново. Не е само освобождение на държава, която е готова. Не. Всичко трябва да се започва, да се строи отново и отново. Така че този акт на освобождение за нас е едно ново раждане за света. И искам да кажа също, че заслугата в обобщение да оставим празничния звън на камбаните. Възраждането на патриаршията става благодарение на руската църква, не на някоя друга. Не на някоя американска, протестантска или евангелистка. На Руската православна църква се възражда достоинството на българската патриаршия през 1953 година. Най-комунистическото време. До тогава България е екзархия. От 1870 до 1953 година ние сме ниво екзархия. Чак при комунизма лошия, тук очаквам опонентите на комунизма да подскочат, но това е факта, чак при лошия комунизъм се възражда достоинството на българската патриаршия. Така че ние два пъти тук днес благодарим на Русия и за възраждането си като народ, и за това, че са възстановили достоинството на българската патриаршия. Честит празник на всички българи!